август. Православната църква е определила този ден за прослава на светите седем мъченици, братята Макавеи, майка им Соломония и техният учител свети Елеазар. В народния календар от първия ден на месец август започват така наречените 12 Макавееви дни. Братята мъченици Макавеи живели по времето на Антиох IV Епифан. Той се възкачил на престола през 175 година преди новата ера. Въвежда елинската култура и религия, разрушава десетки християнски храмове, измъчва и убива много невинни хора. Жертва на тези събития е учителят Елеазар, който бил един от първите книжници. След неговата смърт мъченически загинали и седемте братя Макавеи и тяхната майка Соломония. Въпреки, че били от знатен род, братята не получили милост. Заради своята непреклонност били убити в един ден. И още по-страшно. Това се случило пред очите на майката. Но праведният Божий съд не закъснял и не след дълго цар Антиох се разболял от ужасна болест. Умрял в страшни мъки. Седмочислени стълпове на Божията премъдрост и седем свещени светилници на Божествената светлина, Макавеи, всемъдри, превелики мъченици преди мъчениците. Молете с тях, Бога на всички, да се спасят тези, които ви почитат. Здравейте, уважаеми зрители! В началото на предаването уточнихме, днес, в Да сме живи, да сме здрави, отбелязваме 1 август, денят на светите братя Макавеи. След църковната част на днешната ни среща, сега предстои да преминем към народните традиции, свързани както с този ден, така и с всичките 12 Макавееви дни. Останете с нас! Дванайсетте Макавееви дни започват на 1 август. Това е началото и на двуседмичният Богородичен пост. Той обхваща периода от 1 до 15 август. На 15 август, знаете, е Успение Богородично. Богородичните пости. Те са предшествани от Богородични заговезни. На 31 юли се заговява от месо и млечни продукти. По строгостта на въздържането от храна, Богородичния пост е по-лек от Великденския, но е по-строг от Петровите и Коледните пости. Богородичният пост е най-строг в понеделник, сряда и петък. В тези дни църквата препоръчва консумацията само на сурови плодове и сухоежбина. Във вторник и четвъртък са разрешени варени без олио или масло госби, а в събота и неделя се допуска приготвянето на храна с растително масло, олио и зехтин и вино. На Преображение Господне 6 август се разрешава риба.
А ако Успение Богородично се падне в сряда или петък, също се консумира риба. Основно препитание на нашия народ са били земеделието и скотовътството. Ето защо от особена важност за предците ни е било времето. При всяка възможност те са прилагали различни гадателни техники. Припомням ви всичко това, защото за гадаене са били използвани и 12-те макавееви дни. Всеки от тези дни старите хора са наричали на определен месец от годината. Винаги започвали от септември и това не е случайно. На Симеонов ден, 1 септември, се празнува църковната и земеделската нова година. А сега, нека да забравим за малко страха от капризите на времето и да отделим време само за веселие. Време е! Слънце е! Козлужа, маму, майки, сон.
майка, провикна се Маристанкина майка. И така, Станкина майка, бре, бре, бре. Станкина майка, наша Станка Мари любе си няма. Наша Станка Мари любе си няма. И така, любе си няма, бре, бре, бре. Любе си няма. Наша Станка Мари царя ще вземи. Наша Станка Мари царя ще вземи. И така, царя ще вземи, бре, бре, бре. Царя ще вземи. Нощи си, мамо, оди до кара кашла, оди до по-нагорно кладенче, кара кашла, кладенче. Там си, мамо, завари, кара кашла, завари. Едно ми бяло момиче, кара кашла, момиче. Бяло си лице ми еше, кара кашла ми еше. Бели си раки триеше, кара кашла триеше. Спяла се кърпа бършише, кара кашла бършише. Кърпата бяла, дваж бяла, кара кашла дваж бяла. Внимание! Да бъдат особено внимателни зетьовете. Искат, не искат, трябва да слушат. И в буквалния, и в преносния смисъл. Първият макавей, 1 август, е популярен и с името зетьов ден. И за това естествено си има причина. На този ден всички зетьове отиват при тъста си на гости, носят дарове и целуват ръка. Гощават ги с вино и пресни питки. След празничната гощавка най-възрастният зет започва да гони по-младите из хармана. Това се прави с цел да има по-голям приплод при домашните животни. Това е, харесва ли ви или не, така диктуват народните традиции. Хайде пак да се повеселим. И защо да не го направим? С една тракийска закачка. Хореография Галина Христова, музика Красимир Костов, аранжимент Румен Монев. Изпълнява танцов състав Свила.
нашия народ първия ден от 12-те макавеи е наречен още Макавей от тикви. Денят се празнува, за да се осигури богата реколта от тикви. И още нещо любопитно. Жените тачели празника и за да не им се разраняват пръстите при предене. Знаете, нашите баби са били много-много работливи и умели в предене такане плетива. Ето защо днес решихме да включим да сме живи, да сме здрави показ на битова тъкан. Представяме ви ръчно тъкани пешкири и пешкирници с дребна маниста, обагрени с шарени кунци, които нашите баби са такали и нашивали с много труд и усърдие. Основният цвят най-често е бял, символ на чистотата и хармонията в семейството. Участие има и в жълто, символ на първите слънчеви лъчи, огряли чистия двор на българското семейство. Неуморният труд на българката лъха от багрите на красивите фигури и нашивки, които и днес ни карат да въздишаме. Най-често те бивали използвани за украса. Върху ракли, рамки от снимки, за чиис на млади булки, за дарове по сватби и кръщенета, за водосвет и за даряване в църквата. Всичко това е безкрайно търпение, за да усетим лавината от орнаментика и умайно съчетание на цветове и комбинации, нашити с естествени материали. Най-често те са в четириъгълна форма. Материалите са лен, коноп, вълна, куприна и памук, които се добиват в домашни условия. Разнообразието на тъкани е обусловено от потребностите на делничния и празничния живот на българското семейство. Традиционното българско изкуство е най-пълноценният източник на разкриване на единството и многообразието на българската култура. Настъпи моментът и за рубриката Народна загадка. Това е първият брой на Да сме живи, да сме здрави за месец август, за това ще трябва да изпълним пълния регламент на рубриката. Започваме с припомнянето на въпроса за месец юли. Тръгнали на жътва мъж и жена, брат и сестра, снаха и зауба. Колко души са били? Верният отговор на загадката от юли е трима души. Веднага обяснявам. Това са мъж, сестра му и жена му. Мъжът е съпруг на жената и брат на сестрата. Сестрата е сестра на мъжа и зълва на жена му. Жената е съпруга на мъжа си и снаха на неговата сестра. Надявам се, че разплетохме възела на семейните връзки. След верния отговор, сега е моментът и да обявя името на юнския ни късметлия. Вече знаете, пред мен изписани на листчета са имената на зрителите, които през седмия месец на годината юли се свързаха с нас и дадоха верен отговор. По регламент, само един получава награда и за загадката от юли това е... Иванка Панайотова от град Мездра. Честито на Иванка Панайотова. Тя ще получи по пощата DVD диск с народни песни и танци. А сега следва новата загадка. Ето какво ви питаме през август. Кое е следващото число в редицата? 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21. А. 55. Б. 61. В. 103. Г. 34. Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи и долна черта здрави, маймунка.абв.бг. Срок за отговор имате до края на август. Черноморски събор, Еврофолк. Доказателство за съзидателната сила и градивността на творческия дух. Част от музикални празници Еврофолк.
носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. 11-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2014 година в Приморско и Китен, България. Станете свидетели на уникалните фолклорни изпълнения. Докоснете се до първообраза на народните музикални творби. Преживейте и съхранете в себе си посланията на фолклорните произведения. Подкрепете с аплодисментите си участниците, апостолите на святото дело за съхраняване на фолклора. Живителната сила на народното творчество ще докосне и вас. Кой друг да почерпи на 1 август, ако не именниците? Пак те са на мушката, както се казва. Но си струва. Поводът за почерпка си струва и си заслужава. Честит имен ден на всички с името Макавей. Ако вие не почерпите, ние ви черпим с финалното изпълнение за днес. На здраве да е! С това пожелание се разделяме до 6 август, когато ще празнуваме Преображение Господно. До среща тогава!